Още една победа за българските национали, този път срещу Малта, нямаше кой знае какви проблеми, аутсайдер, дебютант на такива форуми са малтиците, но капитана Ники Нечи ще ни каже как усети играта. В един момент ли се стори, че ги подценихме и стана две точки разликата? Абсолютно, абсолютно. Това, което си говорихме преди матча, не се получи в началните минути. Наистина трудно се играе с такъв отбор. Свикнахме, може би, след първите два двобоя с Франция и Норвегия да играем с отбори винаги, които трябва да дадем над 100%. Имаше леко подценяване. Казахме си 2-3 приказки на полувремето и нещата дойдоха до очаквания резултат. А това ли са очакваните развои на събитията за вас? Две победи и една загуба? Или трябваше да са три? Винаги е добре да побеждаваш. Стремим се да играем полувреме за полувреме. Плажният хандбал е такъв спорт, че, както видяхте вчера, един от фаворитите Норвегия, по нищо не отстъпихме. Взехме двобоя, но смятам, че следващия матч с Чехия е решаващ за този, кой ще продължи в следващата фаза. Мислите са не натам. Чух тук един колега, ваш няма да споменавам имена, на Иско да каза вчера, нека да напиша журналистите, че България би Норвегия, но на хандбал в зала. Абсолютно, абсолютно. Скандинавците, знаете, имат страхотна школа. Там хандбал е религия. Самия аз живях 3 години, играх в Норвегия. Имам опит с... Надявам се след време ние да имаме така хандбална култура. Нещата вървят добре, особено на плажния хандбал. Мисля, че може да гоним добри резултати. Нашия отбор добър ли? Абсолютно. Аз вярвам в момчета, вярвам в тренировъчния щаб. Това, което казахме, че трябва да създадем един сплотен колектив и това ще ни дръпне напред. Плажния хандбал има ли място в България сред спортовете? Абсолютно, имаме плажове, имаме страхотно море, няма какво да ни пречи, имаме организация. Виждате какви неща се случват в България, не за първи път. Вече сме традиционно добри домакини с може би най-високите оценки. Така че плажния хандбал е спорт, на който трябва да залагаме определено. Нещо за твоята кариера сега, къде играеш? В труд ли играеш или бъркам? Да, в момента съм предимно се занимавам с деца, тренерство. Ориентирал съм се да, към тренерство. Но с помощта на клуба, на тамошното ръководство, в момента строим, правим игрище за плажен хандбал. Това е сериозно ли е? Абсолютно. Едно или? Едно игрище за плажен хандбал, дай Боже до края на юли да е вече готово. В самото село ли? Къде ще бъде? Абсолютно, имаме спортна зала, имаме, дай Боже, вече плажно игрище, така че нямаме право да се оплакваме, само да работим. Струва ми се, че копираш норвежкия опит в труд. Абсолютно, стремим се да работим максимално професионално. Трудно е, няма да ви лъжа, трудно е, но нещата се случват с правилната организация. Да те отписваме ли от състезателна дейност? Вече или все още мислиш, че можеш да... Това могат да го кажат тренерите. Аз се чувствам добре, може най-опитният съм в отбора, на години най-възрастен, но смятам, че не отстъпвам на другите. Мерси. Благодаря ви.